силна от власт. Това интересува ли те? Слизайте. Аз искам протоколите. Ние трябва да запазим икономическите си позиции. Запазвайте ги. Ти ми дай протоколите. Стига с тези протоколи, няма ги. Къде са? Там и пристоя. Ти защо не ми се обади? А ти защо закъсня? О, баща ми, кога ли си идва, бе? Ако почне да ги смятаме, Венче, татко? Мая, дядо ти, бе, Анико. Чай се наведе. Нико! Какво преш сега? Казах ти, няма да участвам в вашия цирк. Няма да има бал, няма да има изпращане, нищо няма да има. Е, това е. Казах ти го. Къде е баща? И защо не ми се обади? Казах ти да стоиш тук. Ти всичко развали, разбираш ли? Всичко! Не, нищо не съм развалила. Моля те, успокой се. Моля те, бях на пазар, предупредих Майя. Баща ти е завлякал някъде, не знам къде. И на снаха ти казах, вие ще дойдете вкъщи, Йордан. Така иска. А тя ми казва, не, вие ще дойдете вкъщи. Кой Йордан, че вечно да нарежда? Няма да мълча. Няма да мълча, казах. Когато Йордан купуваше картините на мъжа ти, когато раздаваше ателиета, апартаменти, когато ви уреждаше на работа, ти не уреди на работа или забрави. Тогава Йордан беше добър, а сега комплексари. Видяха, че падаш от власт и надигат глави. Нико, що не ще изпраща ни за Абитуренски? А, неща, превзема се. Побърках ти и тия деца. Да, бе, ние сме ги побъркали. Не дава да го прегърнеш, търпа се като... Е, тая възраст е така. Възраст. На тая възраст не... Трябва се кача горе, бе. Тегла един бой. Никъде няма да ходиш. Сядай тук. Напоследък едва го издържам, да знаеш. Ти си виновен, ти си бащата. Едно дете имаш. Това дете е да скатая фамилията. Лазар, защо се бави? Ще дойде. Къде ще иде? Няма да дойде. Той с тази статия пощурял. А аз нощи с моите уста така го обидих. Сега ще му остави, ще ми вземат апартамент и аз сама на улицата с детето, което може да не се роди. О, я се стегни. Ще влезе баща ти, ще види какво ще си помисли. Ти ще се оправиш, Йордан, да му мисли. Да не мислиш, че Лазар се оженил за мен, защото ме обича. Ожени се заради баща ми и брат ми. А ти не мислиш, че Есен се ожени за мен от любов? Нико, какво става? Не мислиш ли, че е неудобно? На мен ми е неудобно. От тях им е много удобно. Правят се на маймуни. Обаче мен на маймуна няма да правят. Ние трябва да пазим дядо. Те го пазят. Къде ходиш, Лазаре? Ходих на новото хора. Пак си пил. Е, ще пия, няма да те гледам. Кво искаш? Ще пия. Аз казах ли ти с нощи? Кво си ми казах? Казах ли ти? Кво става? Къде ходиш, Лазаре? Жена ти тука седи бремена и те чака, той... Ще чака! Затова ми е жена, ще стои тука и ще ме чака, разбрали? Ще лазиш, разбрали, сто ще ти го казах! Какво си ми казах? Казах ти го! Какво си ми казах? Казах ти! Ме казала ли тя? Ааа, тате, здравей! Ей, сега тук пред баща ти и пред цялата ти фамилия и ще кажеш, че бъдете, аз съм у бащата! Написи го тук в главата, чули? Айде, стига! Аз съм у бащата или не съм лай бащата? Бе, аз сега тук на този стол! Защо не вървиш на стол? Сядай за стола, ще върви! Знаеш къде ще отида някой да ще отида? Няма да видиш очите, няма да видиш... Стига, бе! Я се убеди на майка ти и на баща ти да видим дали ще бъдат пощени. Нико! Спри тази музика, бе! Спи ми музиката веднага! Не мога да те поръча, махай се от тази къща! Махай се! Асене! Какво Асене? Какво Асене?
Как е кога? Това ще не се търпи, бе. Аз наистина ще се махна. Наистина ще се махна. Хайде, махай се! Какво? Лошо ми е. Добре, бе. Налуд го направихте, дядо. Няма ли най-накрая да му кажеш истината, а? Стига с този цирк! Хайде, мамо, поне ти му я кажи. Дишай дълбоко. Кажи му! Асене, дай вестника. Ти чуваш ли се какво говориш? Дай му вестника, ти казвам. До кога ще се крием тук като лагери? И него искаме да скрием. Няма ли да му кажеш какво мислиш? Кажи му веднъж какво мислиш за него. Кажи му за Йордан. Обясни му, че написаното за тебе не е вярно. Какво е тази стък? Безсрамието на династията Стаменови. Знам, че си тук, отвори ми. Не може да ми простиш за това, което пише във вестника, нали? Ама не е истина това. Не съм искала аз да се женя за него. Каквото съм ти казвала, това е. Нали помниш? Баща ми го бяха арестували. С още двама. И уния ги разстреляха, баща ми го пуснаха. Стамен го пуснал, Стамен. Защото ме харесвал и аз. Трябваше... Той беше спасил баща ми. Прости ми. Защо доведохте баща ми? Да го съсипете искате, така ли? И голям началник, големи думи, бе. Лазаре, ти да мълчиш. Бате, защо все ти решаваш кой да говори, кой да мълчи? Защото, Венче, аз ви предупредих за баща ми. Баща ни рано или късно щеше да разбере. Всичко е заради теб. Асене, тръгвай с мен да го търсим. Сега те е страх и ти потребва, Асен. Само че Асен не е длъжен да ти оправя баките. Става дума за баща ми. Ти докара всичко, сам се оправи. Крайно време е да отговаряш. Само че не пред теб. Все едно пред кого? Това вестника за тебе, вярно ли? За цеха, вярно ли? Вярно е, нали? Я не ми викай като по митингите. Аз му дадох вестника, не тя. Всичко ми омръзна и ти ми омръзна. Добре.
И живота ми изгори. Сега да не вземеш да тръгнеш по сухото и да изгориш всичко. Ама какво гледаш там? Е, хайде сега, какво? Кво не обикаля това? Не знам. Не знаеш ли? Нещо много ни... Хайде, стига, да. ...за обикаля. Ще му отрежа ушите на той, да знаеш. Денико! Мамо, ще отида и ще го вържа той лудия. Никъде няма да ходиш. Може да направи пожар! Велико! Няма да се разправям с тебе сега. Хайде, стъмате стига вече с твоите истерии. Прибирай се вътре. Леза, ела тук. Що сте го изтървали, тате? А? Лего си е това. Яде. Само салам яде. Хляб няма ли за тебе? Стамате. Слезай си, бе. Послушай, бе. Ще ям, защото съм нервен. Разбрай, бе. Стамате, ела седни тук. Ела. Не, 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 имам 15 минути до рейс. Какво става? Свата го няма още. Защо не проверихте в болницата? Може да е станало нещо. Болница, глупости. Запилял се някак. Ти си виновна. Добре, аз съм виновна. Ами да, какво ти си виновна? Що ти трябваше с нощи така? Като знаеш, че не е добре със сърцето. Мамо, той Йордан ни го каза. Стига той Йордан. Йордан бил казал. И аз обичам тате, но не мога да го лъжа. Кога обичаш ти, бе? Обичала тате. Ти въобще знаеш ли кога обичаш и кога не обичаш? Искаш да кажеш, че ние не го обичаме, така ли? Какви ги разиграваш, а? Къде се бреш? Виж какво, Сене. Знаеш ли защо се мъчих за тебе? Да ти кажа ли? Заради баща ти. Ти естествено си забравил как стана. Исках да знае, че баща ми е заминал в Германия, че е избягал, че има присъда. И му го казах. Той ме дръпна настрана и ми каза: не ме интересува баща ти. Интересуваш ме ти. Искам да станеш моя дъщеря. Как да го лъжа? Затова се омъжих за тебе, иначе щях да направя аборт, бях се записала. Извинявайте, съжалявам. Слушай! Съжалявам. Не мога да тръгна. В момента не мога. Тази история с баща ми е мръсна, гадна. Жена ми, тя не плаче за него, тя плаче за себе си. Хванала се за тази статия като някакво... им... срещу всички и мачка наред. Не мога да я понасям. Хайде, изчезвай за София. До вечера ще чакам в ателието. Стиле!
Отвори, бе, аз съм. Знам, че си вътре. Стои, бе! Цял ден обикарам. Всичко се крих. Здрасти, бай Сталин. Ти от кога чакаш? Абе, от одеве чукам, баща ти не ми отваря. Ела. Чувам го, че вътре не ми отваря. Да. Сторило ти се. Заповядай. Баща ти кога ще се върне? Ало, Йордане. Баща ти е при мен. Да, да, тук, вкъщи. Баща ми не... Баща ми го няма. Почина. Как почина? Кога почина? Преди 3 месеца. Ти що не си ми казал? Всичко стана много набързо. Много неочаквано. Една нощ както спи. Лека смърт. Лека смърт. Блазем. Той беше... Живееше му се. Да, ама е вземал всичко много навътре. Глухарчета. Какво? Глухарчета, викам, духа на един по един вятъра. Той от 3 месеца бил. Аз му чукам по вратата. 4 писаха за мен. Да. Ето вестника. Малко преди смъртта си, преди 3 години, партизанин на Дичо Пантев, в разговор с член на комисията е отрекал Стамен Стаменов да има участие в неговото спасение и лечение. Рухва срамната легенда, която Стамен Стаменов е успял да изгради с нечестни средства и по този начин. Ти мислиш ли, че... Мислиш, че Дичо е способен да каже такова нещо? Ти какво ще ме посъветиш? Да искаш анкета. Анкета? И официално опровержение. И като се проточи тая анкета, аз я дочакам, я не. Чакай сега. Татко, татко, нещата не са такива, каквито мислиш. Машините крадени ли са или не са крадени? Бракувани са. Покажи ми протоколите. Крият ги. А аз какво да мисля? Трябва да ми вярваш. Дали ти вярвам или не ти вярвам, все тая. Важното е какво мислят хората. На мен ми трябват факти, факти. Татко. И за Стоил не ми казва. Ти ходи на погребението, ходи, а мен ме пазиш. От какво ме пазиш? От твоите комбинации. Ай върви при този приятел, нали с него измислих и това с цеха. Съжалявам, че ви отнемам от времето. Моля ви, влезте, седнете. Не, не, съжалявам. Но искам да разбера отношението ви към случая. Защото моят случай е една гнусна клевета. И тази историята ни с Дичо. Това е чудовищно. Аз ще намеря хора, които да ми помогнат. Но все пак ми е чудно как може такъв вестник да се занимава с клеветничество и с фалшификация. И той е под контрола на нашето ръководство. Вижте, нещата около пресата доста се промениха в сравнение с миналото. Ние самите се борим за автономия на печата, за свобода на информацията. Това, разбира се, не означава, че аз
няма да се заинтересувам от случая, че няма да го проверя и ако има злонамерено действие, да потърся отговорност от главния редактор. Да. Сега да оставим вашия случай и да погледнем в частния цех на Синай. Ако се окаже, че машините са взети от завода... Той ми каза, че са бракувани. Ами документите? Не може да ги намери. Извинявайте, но... Разбирам, разбирам. Така. Значи, ще направим така. Вие и останалите засегнати ще ми напишете своето опровержение към статията. Да. А пък ще видя какво мога да направя. Благодарим. Съжалявам, че ви отнех от време. Моля ви, моля ви. Утук. Айде бе, какво става? Спокойно бе, Венче, спокойно. Ей ги идват. Айде бе, Лазаре бе. Идвам бе, идвам бе, Венето. Асен, и ти ли буркани влачиш? Е, браво сега. Обади се бе! Тати се обади. Мами. Здрав е, нищо му няма. Хук да опразни приятели, да се оправя. Обаче, иска да напишете опровержение за статията. А мама защо не слиза? Говори с Йордан сега, да дойде да се разберем. Ще създаваме един нов профсъюз и такива като Йордан, шутовите ще им бием, е, да знаеш. Я, и ти ли ставаш опозиция? Чуваш ли го, бай Георги? Чуваш ли го, бай Георги? Опозиция? Фурнаджийска лопата. Ма и това е също белиз. И това го фана така. А що, а? Защото и червените кметове, и тях... Съвняйте. Лазаре, мери си приказките. Да, да, тръгваме, Венетки, айде. Тръгваме. Леко. Дан каза други ден всичките да сте тука. Ще правим изпращане на Нико и Майя. Поредната заповед на брат ми. Заради баща си ще дойдете. Какво лошо имаме? Нищо лошо нямаме, брат ми. Как? Нищо лошо. Хайде, тръгваме. Гергана, тръгваш. Тя няма работа в София, тук ще стои. Един доцент трябва да ми разпише книжката. Знаем ги ние тия доценти. Айде, айде. Гергана, качвай си. Що бе, лаш, не воза аз, по? Абе, вози си къде ще. Някой ден... По някой ден. На той Лазар ще му видя сметката. Ох, ти друго не знаеш. И Господа, какво ти беше виновен, Господа? Все около нас се върти. Не мога да го понасям вече. Ай, по-кротко. Отивай си. Едно време пребих баща си заради тебе. Сега и той е заради тебе. Господа, заради мене? Защо? Не знам. Наблюдавам го. Имаш си къща, отивай си в къщата. Айде! Не знам какво ще да правиш. Ако това прозорче не свети. Ти какво правиш тук? Майка ти. Исках да питам нещо майка ти. За какво ти е на тебе майка ми? Ти ще престанеш ли да обикалиш майка ми за щало и щало? Или няма да престанеш? Майка ми да не е кучка. Та е дебниш под път и не път. Ставате. Али, мах се! Мах се! Мишко, едно време пребих баща си заради една курва. Заради майка ми ще те убия. Махай се! Махай се! Махай се, че както ме е причакал пред очите! Махай се! Махай се, ти казвам! Тук
къде е мястото, господине? Тука. Коста тръгна по чужи къщи. Хората си имат дъртове. Нямат нужда от тебе. Станат е такъв. Гледаш го един такъв никакъв, пък майка се паси. От кого я пазиш, бе, Ставате? От мене ли? Дръж сега. Дай, упани, упани го много натам. Дигни малко нагоре. Моля ти, ще внимавай да не паднеш. Койно? Баща ти идва. Слушай, да не почнете пак. Ще правя каквото си искам. Асене, моля ти се, поговори с него. Обърни му малко внимание. Не разбираш ли, че ако продължаваш да се държиш така с него, ще го загубим завинаги. Нямам нищо против транспаранта. Нямам нищо против твоите и неговите възгледи. Ама какво искаш сега? Я знах хукта по митинги, да се занимава с политика. Не става дума за митинги и за политика, става дума за свинение. Добре, какво да направя? Ами поговори с него, баща си ми. А ти си му майка. Майка ти те накара да дойдеш, нали? Сипи си водка. Имаше и бомбони, обаче ги взелох. Кажи сега, какво имаш срещу баща си? Разбира се, изключение на недостатъците, които обсъждахме вчера. Готов съм да чуя всичко, само че трябва да си откровен. Нямате. Какво искаш да кажеш това? Теб ще те няма. Моля те, обясни ми. Ами ти си в академията със своите студенти. Ти си в Съюза на художниците на заседание. Ти си на пленер някъде в провинцията. Ти си със своите приятели и колеги някъде на среща. Ти си тук. В ателието, но тогава никой не може да те безпокои. Е? Понякога си вкъщи. Но и тогава те няма. Мислиш си за някакви свои си неща. Не знам, за картини или за жени, не ми пука. Но ти не мислиш за мен. Ти не мислиш за мама. Може би мислиш за нещо възвишено. Не ме интересува. Спомням си веднъж преди много години. Успях да те заваря вкъщи. Тогава се опитах да поговоря с теб за мой интерес към рисуването. Обаче ти веднага ме отряза. Каза, че от мен художник няма да стане. По-добре бе веднага да си избия тая тъпа идея от главата. Не искаш да ме подготвиш за академията? Наложи се тайно от теб да взимам уроци преди твой колега, помниш ли? Тайно от теб. Когато най-накрая реших, че съм достигнал някакво ниво, ти показах всичките си картини, ти ги разкъса на парче. Започна да крещиш как може така през главата ми. Крещеше, че това било въпрос на огромен талант, въпрос на съдба, не на някакъв си каприз. Съдба. Доволен ли си от съдбата ми, татко? Ти нямаш талант. А ти? Имаш ли? Бе аз направих каквото можах. Да ми пука какво си направил ти. Интересува ме само това какво правя аз в този шибан свят и защо в него няма място за мен. Ето това ме интересува. И сега искаш да се оправдаеш с мен, така ли? Защото така ти е по-лесно. Ай, за смелост. Защо ти е смелост? Бе, тая работа с вестника. Съсипаме. Ти за това ли дойде? Не. За писмото искам да ти кажа. Жена. И? Решихме да живеем заедно, обаче. Иска аз да отида при нея. Ама тая работа със свестика обърка всичко. Е, прочети какво пише. Аз се страхувам от теб. Аз се страхувам от теб. И ти се страхуваш от нея? И какво да правим? Ами ти кажи какво да правим. Ай, ти кажи какво да правим. Щом се страхува, значи не те обича стамата, не те цени. Да, не знам. Не знам.
Човек, когато обича и фада отива. Ела, мечо, ела, сега да целуваш новия член на профсъюза. Сега и заплатата ми ще е дигнат и апартамента никой не може да не говърне. Лазаре, баща ми чака. Какво иска, бе? Продължението за статията, Лазаре. Коста, написа ли опровержението? Какво опровержение, бе? Няма опровержение. Чуваш ли какво ти приказва на тебе? Какво? Пак ли ще ми гръмиш? Тебе? А? Ти беше страшен на булдозера, затова те гръмнах. А сега си... не можеш дори да пишеш. Писах аз. Хубаво писах, че и се подписах. Ако не бях аз... Къде е ракията, ма? До 10 дни. Няма сега. Ще си ходи. И следващия път, като идвам при дъщеря си, ще пита. И ще казва за колко време ми иска да остава. И ако ме няма мене, ще ме търси в офиса на подкрепата. И на сина си да каже същото да предаде, защото ми писа се занимава с вас вече. Разбрали ме? Ай, стирипейки такива. Тате! Значи този, ако не ти беше мъж... Кво искате от мене, бе? Аз кво можах, направих за вас. Тате, върви си. Остави ни, моля те. Тате, моля те, не се сърди. Искаме да поживеем като нормални хора. На нас малко ни трябва, тате. Не сме като тебе и като бате. Момченце ще бъде. Така казаха. И на теб ще го кръстим. Стамен. Не се сърдиш, нали? Момченце, значи. Ти не знаеш какво искаш. Не знам какво да ти кажа и не знам какво искаш да чуеш. Чула съм всичко, което една жена може да чуе от един мъж. Ами тогава? Това, което направи с мен, да не мога без теб, би трябвало да съм щастлива, аз съм ужасно самотна. И аз съм самотен. Това мен не ме топли. Не ме обичаш, така ли? Ти не ме обичаш. Ти никога не си ме обичал. Аз се държа за теб. Искам да се махна от теб и не мога. Не махай се. Спомняш ли си една вечер? Спомняш ли си, когато ти казах, че искам дете от теб? Ти тогава се оплаши, нали? Аз съм повреден човек. Не знам какво да направя. Ами аз? Аз какво да направя? Мама ти вика. Дядо се обади, че идва за опровержението. Тате, ти къде ми? При тебе. Ами, че това у нас няма никой. Ти написа ли го? Ама ти ако искаш се качи. А, не. А, добре. Да се поразходим. А? Ама трябва да поговорим. Е, даде. Добре. Да. И що? Имам страшни проблеми с Леда и с Нико. Видя какво стана най-вечер. И така е всеки ден. Аз Леда мога да я разбера. Фантазира си, мисли, че нещо може да промени, ама Нико
от едната крайност другата. И сега с тази статия държи се с мен, сякаш съм престъпник. С него умната, той е чувствителен. Оставихте го само дете. Е, знам, така е, ама не зависеше само от мене. А сега тази вечер пак имахме скандал. Аз забравих да те питам ти. За кое? Написа ли онова, което ми обеща? Кое? Статията по провержението. Да, не, но тая нощ ще я напиша. И утре го имаш. Хубаво. Добре, ми сега, ти какво? По това време ще можеш да хванеш някакъв рейс. Аз се оправиш, хвана нещо. Влак, влак, влак се хвана. То... Можехме да се върнем на къщи, но... Ти гледай детето. Добре. И умната. Ми... Хубаво, тата, хайде. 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 Тая вечер аз ще го отседне, ще го напиша. Още по едно. Не мога да го помръдна, разбираш ли? И да викам, и да крещя, и да стрелям. Няма измъкване. Подцених Стоев. Ако размахам ръце, ще предизвика ревизия, ще установи, че машините се водят на отчета, ги няма. Ще ме направи за смях и ще докаже, че съм крадец. Той ще бъде длъжен да го докаже. Ти разбираш. Хитър е. Ако върна машините обратно, ще му натрия носа, обаче за баща ми ще излезе, че съм ги откраднал. Единственият изход е да ти върнем обратно документите за бракуването. Да, но срещу какво? Какво ще поиска от мен, това не мога да разбера. Ти нямаше някакви лостове да го принудиш? Слаб съм. Рано е. В момента съм слаб. Трябва сам да се оправяш. Да. Някой от нас ще бъде смачкан. И ми се струва, че този път смачканият ще съм аз. Аз съм провържение, няма да пишете. Кой ще да пише? Та, че Йордан не ви е брат и че аз не работя при него. Това ли да пише? Инноватъра не може Асен да напише, че Йордан му е купувал картините. Не можем да му откажем, бе. Всеки може да има своя гледна точка, ама иначе ще го обидим. Това изобщо няма да помогне Асене. Трябва да го направим заради него, това е. Вате, не може ли тази вечер тата да спи у вас, защото у нас е... Няма място у нас. Да, тясно е. И у нас не може. У нас, как ще спи у нас? У нас е пълно с плакати. Знаеш какво ставя, като ги видиш? Да се прибере на село при Леля Велика, не може ли? Не може. Като реши нещо, това е. Ама на мен пък ми писал това вашия баща. Ми аз искам да се прибера вкъщи на спокойствие. Искам малко да си почина. Имам време на жена вкъщи. Искам да я видя, нали ме чува? Лазаре, моля ти се. Ти си ми правил забележка, бе? Хайде, тръгвай да се качваме, че още 10 тържа на чакат. Айде, ще аз обърна на съседната дефиниция. Айде. Дълго, брат, да се чакаме.
Вчера, като видях баща ми, ми се стори толкова самотен, толкова опашен, толкова слаб. Разбрах, че това вече не е същия човек. Аз ще напиша каквото иска той от мен, пък Лазар както реши. Толкова си добър. Георги, Георги! Що не се обадиш на свата си, а? Я виж, виж, май нещо се изгърбил. Само му е до мене сега. Смачкан му е фасона. Друг пък ходеше като господар на селото. Е, че кой беше господар на селото? Цялата рода се уредиха покрай него, ама видим сега. И, а, и твоя Лазар. И на него му излязоха криви сметките. Вие не берете грижа за Лазар. Ще видим, като почнат да връщат земята, какво ще стане. Велика е единствената дъщеря на Чуджумов. Преди 9,5-та земя беше тя. А, жълтото училище и то е тя. Друг път се връщат земята. Ба, Георги, ти от твоята партия не са ли против връщането на земята? Виж какво, и да връщат и да не връщат, аз нямам какво да получа. Къде беше? Децата се изредиха да те търсят. Къде ходиш? Стане! Махай се от тук. Какво правиш? Не е твоя работа. Последните години от живота ми няма да ги зачерниш, нали? Защо? Нали съм зачернил и първите? Де така да говориш? Всичко крият от мене. И мене се опитаха да скрият. Защото те обичат децата за това. Да, но не обичат живота ми. Кога ще се върнеш? Не знам. Други ден е изпращането на никой мая, нищо не е готово. Ще се довери кой да ти помогне. Здрасти, наборе. Здрасти. Тук имаш една вила, малко по-така. А, е, долу на завоя, на Самсиев. А. А, има хубава къща, ама има една тайфа цяла нощ. Пеят, свират, не може да се спият так. Ой. Кой сте ви? Стамен. Кой Стамен? Оне, същия. Стамен, Стаменов. Ама вас кой ви пусна? Ще кажа. Искам опровержение на статията безсрамието на династия Стаменови от 17-ти. Опровержение? Какво опровержение, бе? Че всичко писано в този парцал е лъжа. Ами имате право, пишете опровержение. Не, аз искам ти да го напишеш като главен редактор. Ти на мене... Вижте какво, господин Стаменов. Тая статия е проверявана. Проверявана, че просто побелях от нея. Така ли? Ние ще пишем ли с тебе или няма да пишем? А? Добре, да пишем, що му казваш, нали? Казват глас народен, глас Божи. Добре, що ми е станало грешка, може да се поправи. Кажете какво да пишем. Че аз, като главен редактор, заявявам, че всичко писано срещу семейство Стаменови е най-долна лъжа и клевета. Пиши! Това е гола декларация. Не мога да пиша такова нещо. Няма факти, разбираш ли, няма факти. А това тук... Какви факти са?
Това са резултати от проверката. Правена е проверка. Кой е правил тази проверка? Ами не мога да ти кажа, това е служебна тайна. Служебна тайна? Как ще кажа? Слушай, пиши или няма да излезеш жив от тук. Ами, слушай, аз съм махай от тук, да те вземат дяволите, да те вземат и му остави на мира. Айде, да... Чакай. Какво прежи, човек? Махни тая пушка, ще стане някоя беля. Ти сега ли разбра, че ще стане беля, бе? Ти като писа статията не разбра ли, бе? Що ми приеш в душата, бе? Аз нямам нищо общо с тази статия. Тогава кой, бе? Кой? Твоите хора. Кой? Твоите хора я поръчаха. Лъжиш? Не лъжа. Лъжиш? Аз са децата си, не лъжа. От кабинета на Стоев я поръчаха. Те ми дадоха материалите. От кабинета на Стоев. Жена ми, Бог да я прости, толкова те обичаше. Толкова те обичаше. Не мога да свикна без нея. Понякога ти завиждам. Талантлива жена, красива дъщеря. Какво повече му трябва на един мъж, но ти не. Искаш пространство, искаш да доминираш. Ти той е Гърдев направо го смачка. Не мога, вика при него. Не мога и го прибрахме в министерството. Какво да го правиш? Наше момче, послушно момче. Искахме и ти да останеш при нас, но ти си избра да останеш сам. Не пожела да разбереш, че в днешно време и генаците са за никъде. И се издъни накрая. Издъни се, нали? Стоя цех с тия машини. Какво искаш от мен? Аз? Аз нищо не искам от теб. Ти искаш нещо от мен. Ти не обичаш ли уиски? Едно време пиеше само уиски. Що не пиеш сега? Ти ли организира тази история, Звестник? Аз? Че за какво ме да организирам такава история? И аз това те питам. Много добре знаеш, че е рано или късно. Какво? Истината ще възтържествува? Знаеш ли, колко години съм вярвал, че истината ще възтържествува? И какво излезе накрая? Че сме затънали души, грехове. Ти работиш мащабно, но не можеш да мислиш мащабно. Е, в това ти е грешката. Няма значение. Кое има значение? За тебе ли? За мене. Ами да кажем... Ще си подадеш оставката като генерален директор. Само ще я подпишеш, аз ще я дам на Гърдев. Няма да ти унижавам да ходиш при него. И после? Ще се покриеш. Къде да се покрия? Как къде да се покриеш? Имаш си цехче, работиш си. И ти да видиш какво е работническа класа, и другите да видят как с тия две ръце си вадиш хляба. Колко души имаш в цеха? Един, двама, с тебе трима, какво лошо има? Покриваш се, траеш си и чакаш. Какво чакал? Да те повикаме. Кога? Не знам, но ще те повикаме. И после? После... Заедно. Заедно с нас. И никакво мърдане, никакви солови изпълнения. В края на краищата ти си това, което си благодарение на мен. Аз съм инвестирал в тебе. Виждаш ли онази папка на масата? Подпиши. Подпиши. Кога ще получи опровержението на статията? Ще го получиш. Утре.